Мой гост е учителя по история Александър Стоянов. Както винаги, 3 март много пъти сте говорил вие по тази тема, но така или иначе националният празник продължава да бъде 3 март. Продължават на националния празник да се веят руски знамена на шипка. Какъв? Нещо има ли, което да ви изненада спрямо миналата година в реакциите най-вече? Не, то общо взето си е едно и също, както много време насам си продължава. Може би даже интересното е, че последните години, откакто започна руската война в Украйна, всъщност стана много по-натрапчива и видима тази връзка между пишман-патриотите в България и нашата освободителка, която не е освободителка, защото държавата, която ни е освободила, не съществува вече от над 100 години. Така че, нищо интересно. Крайна сметка, съвсем предвидимо, съвсем очаквано, България продължава да си тъпче на едно и също място. Защото много исторически истини не са казвани или достатъчно ясно. За златото, което е платила България, за това, че сърби и гърци изобщо не празнуват националния си празник с нещо свързано с чужда държава. Нормално, предвид ниската историческа грамотност на българите, това е абсолютно нормално. Случва, тъй като тя е целенасочено поддържана от вече 80 години. Българина да не познава реално своята история, да не може да борави с нея и да съответно да бъде изключително елементарно манипулиран по най, как да кажа, левашкия начин, честно. Защо продължава това? Ами, защото продължава да не се случва необходимата промяна в начина, по който функционира образованието в България. Защото образованието в България не е предназначено да създава мислещи граждани, то е предназначено да създава пасивни гласоподаватели. Т.е. хора, които или гласуват за което трябва, или не ходят изобщо да гласуват, за да не развалят схемите на тези, които управляват. Като стана въпрос... И историята е инструмент, много важен инструмент за контрола над популацията във всяка една държава. Но в Сърбия и Гърция, казах, не е съвсем... Така, изобщо... Те нямат нужда от това изопачаване. Честно казано, в някои отношения те са доста по-зрели в отношението си към своето минало. Най-малкото нямат тези съмнения като нас. Все пак те имат и 40 години и повече живот от България като самостоятелни държави, така че това има значение. Но във всеки случай едната държава никога не е била в комунизъм, а другата държава е била Гърция. В Гърция. Да, другата държава е била в малко по-особена форма на комунизъм. Там пък Тито е потискал сръбското за сметка на така по-интернационален подход и съвсем нормално пък сега сръбския национализъм след смъртта на Тито е избоял и е доста по-стабилен и сигурен. Как може да бъде обяснено това, че българите искат робството, турското робство, след това руското, съветското? Ами, вижте, ние сме народ, който, за съжаление, едно от големите недостатъци на османското владичество, всъщност е факта, че българите в продължение на над 480 години, даже в някои части на страната са времени над 500, българите са били лишени от отговорност. И българите като народ са свикнали да не поемат отговорност. Те обичат някой друг да е виновен вместо тях, защото толкова дълго време не са имали собствена държава, че на практика са забравили какво означава наистина да имаш собствена държава и да носиш отговорност за нещата, които се случват в тази държава. И за съжаление, тъй като след освобождението от държавността в България ни е натрапена до някаква степен, тъй като ние ползваме конституция, която е чужда, тя е написана от руснаците фактически и просто проформа гласувана до някаква степен от нашия парламент. Имаме чужд владетел. След това по-голямата част от след освобожденската ни история минава в подсянката на тази или онази велика сила, преди всичко Русия, която смеси още 1881 година, т.е. 3 години след освобождението, Русия вече помага за авторитарния режим на Александър Батенберг. След това в продължение на 10 години пречи за възцаряването на Фердинанд. След това, в крайна сметка, Русия изиграва България в хода на Балканските войни. След това България по стечение на обстоятелствата в Първата световна война минава под общо взето върховенството на Германия. Между военния период ние сме в пълна изолация, след което отново имаме германско върховенство 30-те, втората половина 30-те, 40-те години, най-вече икономическо. И вече след това, знаете, след 9 септември,
Съветския съюз, така че технически погледнато през последните 140 години и по-голямата част от времето ние продължаваме да не сме независима държава. Комунизма продължава да, комунизма продължи османската традиция за липса на отговорност сред българите за собствената им държава, защото в крайна сметка БКП е насърчавал хората да колкото по-малко се занимават с политика, толкова по-добре. Нали? В крайна сметка оставете ние да се погрижим, вие там си ходете на работа и си живеете в социалистически рай, да го наречем. Така че българина е отвикнал да поема отговорности. Робството като концепция е много ефтин и лесен начин ние да продължаваме да се измъкваме от отговорност, защото робите не носят отговорност, робите не са виновни, те са жертви. Българин обича да е жертва, защото когато е жертва, той може да оправдае всичките си неудачи. А ние, за съжаление, трупаме доста през последните години. Това, което казвате, музика за ушите на националистите, които казват, ето, сега България е колония на Съединените щати. Също с България не е колония на Съединените щати, защото за разлика... Или на Брюксел. И не виждам по какъв начин България по-скоро продължава да бъде колония на Русия, тъй като елита, който я управлява, продължава повече или по-малко да е същия елит, който управлява и преди 89-та година. Така че мисля, че все пак на шипка се веят руски знамена, а не е натовски, нито пък на знамето на Европейския съюз. Така че мисля, че си личи тези хора с зле ескалъпен патриотизъм, на кого са, от кого са колонизирани всъщност. То е болезнено явно. Така че просто бягаме от отговорност. Ние, за съжаление, сме политически страхлив народ. Примирени, нали, там преклонената главица, сабия не я сече и така нататък. И, за съжаление, не виждам в обозримо бъдеще нещо да се промени, тъй като нито една от политическите сили, които управлява България, първо няма интерес от създаването на едно разумно критично общество. И второ, не съм видял поне до сега през живота си, което и да е правителство, да е предприело някакви последователни градивни стъпки, които са необходими за изграждането на това критично мислещо общество. Тоест, тук там от време на време се появяват някакви проблясъци, такива, на някакви идеи, но горе-долу... Това критично общество се създава посредством образованието, медиите, да, нормална бизнес среда. Точно така. Значи трябва да имате нормална работна среда, трябва да имате свободни медии, които да бъдат критични. Тоест, въпросът е, че в България се получава ситуацията, тъй като и при нас и комерциализма е много сгрешен. Носителите на културата се съобразяват с обществото, вместо да го възпитават. Тоест медиите, училището, университетите, киното и театъра, да, факт. Малко са меценатите. Бедни сме, но въпросът е, че вместо те да възпитават хората, те нагаждат това, те казват на хората това, което хората искат да чуят, за да може... Или да гледат Ергена. Да, или да гледат някои от форматите, който иде. Но това ни е нивото. Смисъл такъв, малка държава, малък пазар, за съжаление трудно може да се избяга от тази зависимост, но това е, за да тръгнат нещата, трябва първо носителите на културата в България, образование, медии, театър, кино и така нататък, да станат малко по-себеотрицателни. Тоест хората, трудно е, наистина е трудно, но не може парите да са основен двигател в този процес. Трябва да се мисли десетилетия напред, а не от ден за ден. И нали забелязвате, само в скоби, и затова много хора на културата не реагират по важни обществени теми. Имам предвид актьори и така нататък. Естествено, защото за тях е една тема да реагират, тъй като това веднага ще ги обрече на изолация. Тъй като в България, за съжаление, културните институции са изключително страхливи на обществена критика. Сега аз като човек, който редовно е подлаган на обществена критика за своите позиции, наистина понякога е неприятно, съгласен съм. Много хора не могат да го преглътнат, защото обществената критика означава смесен интерес. Смесен интерес означава несигурни доходи за тези хора. И тъй като те и без това доходите им не са сигурни, не са твърде големи в сравнение с, защото, нали, естествено, нашите актьори, култур, трегери и така нататък искат да се сравняват с европейците. На фона на европейците, разбира се, възнагражденията им са смехотворни като цяло, но за да не загубят дори малкото, което имат, те не могат и не искат да поемат отговорността да изкажат някакво категорично градивно мнение, което е доста тъжно. Много интересно, аз цитирах, но отново да коментирате това, което Първан Симеонов е казал по BTV, че се демонизирал Сарафов и той трябва да бъде защитаван от здравите балкански сили, от българи и българи-турци. Лошите са либерални, прогресивни,
прозападни същества, които имат, за съжаление, попътния вятър на войната? Ами, честно казано, поред служебни причини, които съм имал преди това, съм имал възможността да следя изказванията на господин Симеонов и, за съжаление, това последно изказване, което цитирате в момента, намирам за естествен етап от неговата еволюция в неговото обществено мнение. Тоест, тя не ме изненадва по никакъв начин. Това е една тенденция при него. Към и какво? При не само. Не, аз ви питам не заради да го коментираме него. Той, А тенденцията е към какво? Тенденцията е в крайна сметка, че след 2022 година в България рязко се свалиха маските. Тоест, за добро или за лошо, вече никой не крие какъв е в своите вътрешно и външно политически ориентири. И мисля, че нашето общество е, как да кажа, то е много поляризирано, но то е разделено на три полюса. Един много така сплутен, клонящ към консервативното, авторитарното, дори традиционното, но криво разбрано традиционно общество, което най-просто казано поддържат руската позиция в какво ли не. Това са обаче и същите хора, които са антиваксари, конспирация и така нататък. От другата страна имате другия полюс, които са хората с проевропейско мислене, които приемат под една или друга форма евроатлантическите ценности. Техния брой като че ли е, т.е. хардлайнерите в двете крайности са горе-долу, може би, равно. Въпросът е огромната латентна маса българи, която следи по средата, отказва да поеме някаква отговорност, зле образована е от съвременна... Значи, не трябва да бъркаме съвременната общата пълноценна човешка грамотност, която един човек трябва да има през 21 век, с това, че можеш да четеш и да пишеш. Ако да си грамотен през 19 век е било достатъчно, не можеш да четеш и да пишеш, да си грамотен през 21 век означава много повече неща. И за съжаление, както показа изследването PISA, българското образование не може да създаде функционална грамотност на нивото, което е необходимо 21 век. И затова тази латентна маса от хора, които са може би около 80% въпросница, за които Иво Христо говореше преди време, вероятно нямам представа. Но тези хора, те не са много сигурни кое от двата полюса им харесва повече. Някак си по инерция и по традиция ги тегли повече това евразийско подугин нещо, което аз... И да наведеш глава пред... Да, и в крайна сметка да търсиш вожда, да търсиш човека, който ти обещава лесни отговори на трудни въпроси. За съжаление, българите не могат да разберат, че трудните въпроси изискват трудни отговори. Не може да даваш лесни отговори на трудни въпроси, но ние сме свикнали да не носим отговорности, понеже човек, който не иска да носи отговорност, той иска и лесни отговори на трудни въпроси. А в крайна сметка хората, които залитат към авторитаризма, също както е било и през комунизма, предлагат именно лесни отговори на трудни въпроси. На това разчитат и националистите сега при тези евроизбори. Да. И за съжаление не е само в България. Явно тези хора са и навсякъде в по-малки проценти. Коментара ви за това нестихващо поклонение пред Навални, смъртта му, липсата на реакция на Путин. Путин може би подходи разумно от гледна точка на собствената си позиция да не вдига излишен шум около смъртта на Навални. Защото по този начин оставя хората да се чудят какво всъщност се е случило. Всъщност в една авторитарна система, каквато без съмнение е Русия, да караш хората да се чудят те прави силен. Другото нещо, което е важно, ние трябва да обърнем внимание на факта, това, което посочват и опозиционери в анализатори в Русия, че те дори когато собствените им хора умират, не обръщат особено внимание. Смисъл такъв няма, нали, тези шумни държавни погребения, които са били характерни там 80-те години около Черненко и така нататък, това нещо го няма. Някакси смъртта минава малко проформа при Путин. Така че ако той не почита собствените си марионетки, когато те напуснат по една или друга причина, било през прозорци, било от настиване и така нататък нашия свят, какво остава в крайна сметка за един опозиционер? Така че те отиграха добре ситуацията, като едновременно разрешиха на руснаците мълчаливо да изкажат своето поклонение към Навални, но същевременно успяха да организират нещата по такъв начин, че това поклонение
поколение да си остане просто поклонение и да не прерасне в нещо по-значимо като някаква ответна реакция. Като цяло руското общество е също доста обезверено. При тях тази поляризация също съществува, както и при нас. По една или друга причина нашите общества са имат своите сходства, но при тях полюсът с анти-Путин ориентираните, не смея да ги наричам евроатлантически, защото също както и самия Навални, това, че си против Путин в никакъв случай не те прави прозападен, просто те прави против Путин. И там този полюс е мъничък. Според някои позитивни оценки, хардлайнерите, които подкрепят Путин, са между 20 и 30% от обществото. Опозицията е нещо от порядъка на 5-10% и останалите са голямата латентна руска маса, която е дори по функционално неграмотна и от българите. Със сигурност, и то в пъти, най-вероятно. Тоест, вие какво казвате, че няма деколонизация на Русия? Да, за съжаление, Великобритания и Франция, например, са преживели деколонизацията през 50-те години и това оставило траен отпечатък в психологията на тези държави и тези общества. Загубата във Втората световна война е била този отразяващ шамар, който Германия, Италия и Япония са изяли още през 40-те години. Както денацификацията на Германия. Да, тя е част от този процес. Така че класическите велики сили са били смирени от историята и това ги е научило да бъдат много по-елегантни и много по, конструктивни в отношението си към международните отношения. Русия обаче, разпадането на Съветския съюз може да се разглежда като една частична деколонизация, но тъй като поради авторитарния характер на режимите, които наследяват Съветския съюз и продължаването на поддържането на това постсъветско пространство, ние не можем да говорим за пълна деколонизация, т.е. Русия не си е извлякла поуката, която другите велики сили са си извлекли от студената война. И фактически тя продължава да функционира като политически организъм на едно ниво от преди 1944 година. И поради тази причина и стъпките, които Путин предприема във външната си политика, могат по-скоро да бъдат свързани с примери от войни от началото на 20 век, че дори от 19 век, като например сега този теч за информация, за който говорите, адски много напомня, например, на начина, по който комунистите, идвайки на власт 17-та година, веднага бързат да публикуват всички международни договори, изключени от Руската империя, със страните от Антантата, за да могат хем да се поставят страните от Антантата, хем да кепазят старата руска администрация, белогвардейци и така нататък, и да се покажат като стожери на либерализма. Но предходният гост беше абсолютно прав, че всичко, което Путин прави, го прави преди всичко за вътрешната публика, защото като авторитарен водач, той всъщност няма нужда да ухажва повече света. Значи, след инвазията в Украина, едно нещо стана ясно. Който не харесва Путин, тези държави като Европейския съюз, САЩ и така нататък, няма смисъл да бъдат ухажвани, те са загубена кауза. Тези, които харесват Путин, също заявиха, че харесват Путин. Тоест, Путин дали ще говори мило с Запада или няма, това няма да промени отношението на Китай и Индия. Там реториката е съвсем различна. Така че всички тия шумни приказки за денацификация на Германия, те имат основно единствено предназначение вътре в самата Русия.